Мъж от Бургас твърди, че е бит от цивилни служители на Вътрешното министерство. Човекът е рибар. Инцидентът, по думите му, е станал във вторник в района на къмпинг Градина, където той се е гмуркал с брат си и техен приятел. Според властите обаче, мъжете са бракониери, имали упражнено насилие. Всички позиции по този случай са брат Цеца Алексова. Във вторник по обед Иван, брат му и техен приятел се гмуркали с това водно колело в морето, когато по думите им към тях се приближила група цивилни мъже. Крещели да излязат от водата и да представят лични карти. В този момент, когато им казах, че отивам за личната карта, на 200 метра им бунгало, бях съборен, бит, суркан, успях да видя лицата. Трима от тях познавам. Митко от гранична полиция, Митко, синът на Трифон Димитров, инспектор от Яра, който аз лично съм пуснал жалби и сигнали до прокуратурата за рекет към мен. И още един човек, който се казва Илиан. В този момент, когато те ми ритеха, бутеха и суркаха, Митко от гранична каза: оставите го, така не сме се разбирали. Станах аз, след още 2-3 крачки, пак бой. Събаряне, пак същите лица. Тогава Митко каза: оставите го, момчето. Иван разказва, че успял да се обади на телефон 112. В същото време дошли служители на Агенцията по рибарство, които настояли да тръгне с тях за Бургас. Викам, ще чакам полиция, аз съм подал сигнал, 112 съм се обадил. Защо аз, какво съм направил, че съм арестуван? След което дойде патрулна кола на МВР, преди което сина му на Трифон Димитров избяга с още 4 човека с цивилни коли. Бяха 2 коли цивилни. Двамата служители на МВР били на риболов извън работно време и случайно попаднали на инцидента. Това били обясненията им. Въпреки това, в областната дирекция на полицията е назначена проверка, резултатите от която, ако бъдат установени нарушения, ще бъдат докладвани на прокуратурата. От гранична полиция са категорични, че техни служители не са участвали в инцидента, но въпреки това ще бъде извършена вътрешна проверка. Такава вече започна в Яра. Оттам са категорични, че насилие не е имало. Твърдят, че заедно с гранична полиция се отзовали на сигнал за бракониери. Намерили 10 кг бяла мида без документи и уреди за тралене. Това е най-вероятно са подхвърлени от тях. Най-вероятно. Смятате, че са ви направили постановка? Да. Иван си е извадил медицинско и показва охлузвания по цялото тяло. Участвалите в акцията по неутрализирането на тримата бракониери обаче са категорични. Не те, а бракониерствалият Иван се държал агресивно и опитал да попречи на проверката. Началника на РПУ Созопол, който беше присъстващ на случая, му каза: добре, защо? Щом сте бит, елате да направим едно медицинско. Той самия каза: не ме занимайте, аз до вечера ще отида в Комука, ще фая някой да ме наби и утре ще се изкараме. И когато искам, тогава ще се изкараме медицинско. Пострадалият дори подписал акта си за нарушение без сериозни възражения. Вчера нямах никаква информация, че се случва нещо подобно. Напротив, служителите ми казаха, че хората, които извършват нерегламентиран риболов, се държат зле, отправят заплахи. Оплакалият се от насилие има обяснение за инцидента. Защото аз имам подарен сигнал за рекет срещу Трифон Димитров, инспектор от Яра. За какво ви рекетира? Взимаше ми лова от мирите. Да. Преди около 2 месеца. Инспекторът от Яра е категоричен, че е набеден, защото е изпълнявал съвестно задълженията си. Нарушението, че трябва да имаш лиценз. Те твърдят, че имат лиценз. Значи лиценз има баща им с лодка. Тази лодка, тя никога не е пускана във водата. Просто използват едни документи и се работят с ръчни драги. Това може да се провери. Всеки такъв сигнал се разследва от нас. В момента включително върви вътрешно разследване срещу служителя, за който има такива обвинения. Ако има превишаване на права от наши служители, те винаги си понасят последствията. За Здравей България, Цеца Алексова.